На прага сме на Трета световна война. Програмата на Слави Трифонов може да ни вкара в Трета световна война и тя ще почне на Луната. Ето какво прогнозира господин Борисов. Представи си като кацнат на Луната българин и македонец, кой ще скочи пръв? Кой ще завладее? Ти предвидиш ли какъв бой ще стане на Луната? Кой пръв ще стъпи? Моля ви, господин Трифонов, оттеглете правителството. Нека живеем в мир с братята македонци.